няколко места по различен начин отразиха името на днешната лекция. Тя е лекция сутринта, workshop следобед. Тоест следобеда ще се занимаваме на практика с нещата, за които ще поговорим сега на теория сутринта. Аз мога да ви помогна само с това, как да се подготвим за кастинг. Как се печели кастинг, представа нямам. Ако смятате, че има хитър трик, моля, кажете ми го, ще направя страшно много пари от това. Но за мен лично няма логика да се търси ключ към тези, пред които се явявате, защото те всеки път са различни и също както вас и както мене са хора със своите субективни емоции и впечатления. И шансът да оцелите какво те искат е равносилен на шанса да играете на лотарията или горе-долу на същото място. Но на лотарията не е толкова нервно. Тоест, ако ще го играем на късмет, по-хитро е да правим това с лотарията. Така или иначе, когато не печели, там човек си е вкъщи, гледа само номерцата и телевизора, докато в кастинга може да е пред други хора и да покаже емоциите си там, където боли. Задачата на кастинга, по принцип, е да подберем най-точните актьори, за да се пресъздадат персонажите в един материал. В един идеален свят има във въображението на автора се ражда едно нещо, във въображението на режисьора се ражда същото нещо, подчертавам думата идеален свят, след което през вратата влиза това нещо, въплътено в човешка фигура. На практика става дума за страшно динамичен процес. Много често сценария, който взимате, изглежда завършен, всъщност не е. Няма да се очудя, ако при вас в кастинга седи и сценариста, който е дошъл да краде, буквално. Ще си говорим за краденето днес към идеи. Актьорите, които са работили с мен, знаят, че аз с две ръце поддържам краденето. Защото всъщност, както казал Модовър, ще го цитирам по-късно, ти нещо или си го преживял, или го крадеш. Няма друг начин да го правиш, няма откъде да дойде. Много често става дума за незавършен материал, става дума за режисьори, които си представят феерични картинки и все още не са си направили бюджета, за да разберат всъщност какво е възможно. И те търсят идеалният образ, който да се разхожда на тази лунна синева, на Созопол и отгоре с кран да го следваме, който след това да прерасне в хеликоптер, след което продуцент казва, че сега всички тия работи няма да се случат. Така че опитай се да работиш с реални хора в реални ситуации и трябва да имате предвид, че вие запълвате нечие въображение, явявайки се на кастинг. Но това въображение не е конкретно. Знам, че списанието много обичат да пишат за визията на Спилбърг, която той е изразил прецизно като немски инженер. Това е бла-бла. Спилбърг отива всяка сутрин на работа, за да направи с хората, които има, възможния мизансцена. И всичко друго за неговата велика визия е един сториборд, който обикновено остава в задния му джоб, защото той знае, че той също може да си представи едни прекрасни хеликоптери, но ако в този момент времето не позволява, а той трябва да снима, ще снима без хеликоптер. Всички работят в реална среда и съответно вашата работа при явяването на кастинга е по-скоро да им дадете възможности да има с какво да работят. Тоест едно от важните неща вътре е да покажете кой сте вие. Защото идеалното творение ще си остане идеално творение, но най-накрая те с истински хора ще трябва да направят филма или театралната пиеса или с каквото се заеде. Така, избирането на точните хора значи както физически данни, бъдете готови да бъдете по-високи, по-ниски и така нататък, и съответно те да искат веднага друго, и ако някой казва, че търсят някой по-висок, те ви намекват, че не искат вас. Не питайте повече. Окей, няма проблеми. Нали, аз нямам нищо против да не бъда каснат във филм, в който трябва да играе някой, който е 1,50 м. Разбирам нуждите на продукцията и това не е за мен. Така. Преди всичко обаче, режисьорите и продуцентите, с които си заслужава да работите, се интересуват от едно нещо. Можете ли да играете? Можете ли да чуете указанията на режисьора? Ключово нещо в кастинга и една от огромните грешки, които не бива да допускате, е да сте до толкова нервни, емоционално отвъд, че да не чувате какво искат. Защото знака, който изпращате към режисьора е, аз ще работя с някой, който на премиера ще няма да знае какво става сега.
опитва да се подпре, нали, такова, и аз искам да е въобще в другата страна на стаята, но той не чува, не ме разбира, защото някакви по-големи неща работи. Така че много е важно за всеки режисьор да може да се опре на вас. На премиерата, актьорите, с които работя, са чували това нещо